По отношение на виноградец, това, което направихме сега, в един момент към работата ни се включи директора на областната дирекция, началника на полицейското управление Септември и, разбира се, разследващия полицай. Аз изчетох цялото досъдебно производство. Смея да кажа, че на лице са, най-общо казано, с уговорката, разбира се, че мога да кажа само това, което на този етап няма да увреди разследването, две, най-общо казано, версии за станалото. Коя от тези версии ще отговаря на действителността и коя ще бъде възприета, на практика ще реши експертното изследване. До момента са разпитани немалка част от свидетелите, които са присъствали. Това на първо място. Назначени са биологична експертиза за ДНК върху самото оръжие. Тя е възложена на частна лаборатория, за да може по най-бързия начин да бъде изведен резултат. Лабораторията е повече от компетентна. Всъщност това е лабораторията, която Софийска градска прокуратура ползва при разследването, известно като дете в куфар. Тогава, когато другите лаборатории не успяха да извлекат ДНК, но тази лаборатория извлече ДНК от извършителя, от една хавлиена кърпа, която бе намерена в куфара. Така че в професионализма тук нямаме съмнение. Назначена е техническа експертиза с оглед иззетите мобилни телефони. Назначена е също така и съдебно-медицинска експертиза. Това, което отчитаме на този етап. Действително, обстановката е била повече от, как да кажа, празнична, с много, много действия. Достатъчно е да кажа, с което няма да увреди разследването, че на место происшествието са намерени при огледа 126 гилзи от газово оръжие. Тоест, на място се е произвеждала стрелба. Разбира се, само по себе си това няма нищо, как да кажа, хората са празнували, да. В един момент е бил произведен и фаталния изстрел. Изстрелът е произведен от пистолет Глок. Пистолета е с по-особено устройство на предпазния механизъм. Да, по-особено устройство, за разлика от другите оръжия, при които има външен предпазител, който е видим. Тук предпазителят е на спусковата скоба. Което поставя много въпроси относно възможността на това дете на тази възраст да преодолее необходимото усилие, което е необходимо за натиск на спусковата скоба, както и за това, кой последно е държал въпросния пистолет. Тоест, вие имате съмнение, че... Трудно е детето да стреля с пистолет, но не е невъзможно. А може ли пистолета да му е даден с махната предпазител? Този пистолет няма външен предпазител. Този пистолет... Тоест, за да се произведе изстрел, това трябва да го направи детето. А възможно ли е да е рикошет, щом казвате, че се е стреляло? Вижте, принципно, с оглед въпросите, които ми задавате, е възможно всичко. Предстои да бъде разпитано самото дете. То ще бъде разпитано по всички правила на наказателно-процесуалния кодекс. Това обсъдихме сега с колегата окръжен прокурор. В синя стая тук с всички, спазване на всички изисквания относно педагог, психолог, родители. Предстои на следващо място да се прецизират експертизите, които трябва да бъдат направени. А именно, допълнителни задачи на съдебно-медицинската експертиза и, освен всичко друго, назначаване на една комплексна експертиза, която с оглед различните версии, с оглед финалния трагичен резултат и това, което на професионален език наричаме раневи канал и всичко друго, входна и изходна рана и така нататък, с оглед възможностите на пистолета, с оглед необходимото усилие, което е за преодоляване на усилието за произвеждане на изстрел и с оглед твърденията на най-общо две групи свидетели за начина, по който пистолета е бил предаван, да даде финалния резултат, който финален резултат в крайна сметка трябва да бъде от какво разстояние, как и по какъв начин е произведен изстрела, което ще ни доведе и до извода в крайна сметка кой го е произвел.